някой човек, който може... Стартираха летните занимания за деца, организирани от регионална библиотека Христо Ботев във Враца под наслов «Лято в библиотеката». Първата инициатива, която събра момичета и момчета на възраст от 10 до 16 години, е хаштаг «Влогон». Тя се организира за втора поредна година и се радва на голям интерес. Идеята е децата сами да могат да създадат влог. Ще ги учим всъщност как да направят свое видео с тема, която тази година те самите те ще изберат. Като една част от обученията ще бъдат с това как да се предпазват в интернет. Безопасен интернет. След това вече ще преминем към по-конкретните неща, къде точно да правят, как да качват, как да публикуват, как да се... Нали, всичките тези тънкости, които са важни да знаят. Разбира се, предстои да правим няколко такива изнесени извън библиотеката обучения, зависимост от темата, която изберат. Миналата година беше културните и исторически забележителности на нашия роден край. Около 26-7 деца миналата година преминаха през това обучение. Тази година са се записали за сега 32. Надявам се да останат всичките и да наистина на финалът на влогърите да имаме една страхотна, отново ни страхотни клипчета, които да можем да покажем, да сме ги научили на нещо и в същото време да са създали приятелства, да са припознали библиотеката като едно любимо място и да продължат да бъдат така активни, както и до сега тези, които вече идват за втора поредна година. Част от инициативата хаштаг VlogOn със срещите разговор с влогър, добре познат сред тинейджерите в интернет пространството. През миналата година техен ментор е бил Симеон Киримопчиев Симби. Важно за тях да им покажа какво да избягват, на какво да наблегнат. През тази година отново ще поканим или Симби, или пък той ще ни препоръча някой друг, който също така да им бъде ментор, защото мисля, че част от тези добри резултати, които показаха, тези крайните добрите резултати, са именно това, което той така им ги съветваше да правят и което те да избягват. На днешната първа среща бъдещите млади влогъри научиха повече за това какво представлява един влог, с какво е по-различен от добре познатите влогове и каква информация може да бъде качена на него. Правиме чрез мобилни устройства, чрез камера. Ние сме тези, които отново като в блога, вместо да го пишем, обаче още по-лесно ние го говорим. По-лесно ли е да се говори, отколкото да се пише, или двете са свързани? Какво ще кажете? Влогът е един видеодневник и както и блогът и всички останали средства за комуникация, това е средство за комуникация с голяма аудитория, с голям обсег от хора. До тях стигаме с ясни и кратки послания. И това, което трябва да направите, за да може да направите един влог, е да имате видеоклип, а видеоклипът ви да съдържа звук, изображение, музика, други данни, някакви статистики, някакви таблици. Като пример за добре направени влогърски клипове от деца бяха представени отличените работи на участници от първото издание на хаштаг VlogOn, които отново са се записали тази година. Те представят етнографско-възрожденския комплекс и прохода в Врацата. Техните автори Лили, Алекс и Никол получиха награди от регионална библиотека Христо Ботев. Заниманията за млади влогъри ще продължат всеки понеделник през следващите 9 седмици. Темата, по която те ще работят, е на Прави се сам забавно лято във Враца. Идеята е в края на курса всеки един от тях да създаде свой собствен видеодневник-влог.